Днес продължаваме работа по ръцете. Както виждате, от вчера два от пръстите са ми паднали. Първо ще ги възстановя тях, а след това продължавам да търся анатомията в ръцете и да изследвам, опитвам се да науча нещо ново, което до сега не знам, така че ще си помагам с анатомията, ще гледам много и от снимките и ще видим какво ще научим за днес. Тази предната страна добре се развиват нещата. Вече съм дефинирал доста от обемите и пластичността, обаче отзад положението не е така. Сега ми предстои да дефинирам тук ясно обемите в задната страна и да се уверя, че връзката между двете страни е силна, за да не изглежда разглобена скулптурата. И след това ще навлезаме в детайлите. Научих доста важни и полезни неща, правейки тази скулптура. Едно от които е дори в такива сравнително плоски неща, като ръцете, да се опитвам да търся по-голяма дълбочина